Нула. Старт. И това не е Funny King, вика за игрушата. Спре. Три, две, едно. Но, нула, старт. Старт. Добре. И това, хора, не е Funny Games. Не е Funny Games, знаете, отново. Сгрешили сте канала, значи истинския Funny Games. Давайте, пишувай, аз съм Марк Тагър и днес ще играем. Funny Game Videos. Последния епизод на Survival. Са надявам. Ако изобщо стигнем Ен Драгана. Значи, снимаме го на 2 октомври. Ако те аз една година след снимането няма съдейци. И ако те Майнкрафт 1 и 8 също няма съдейци, ако е излязъл Майнкрафт 3.0. 2 октомври да видим как го видите. Ето малко кокаин прави, хора. Ще ходим с кокаина, ще бием Ен Драгана. Така, чакай, там нямаше ли? Аз фърлих някакви, трябва ми още стрели, ще ми трябва. Тук фърлиха, хей, Флинт, дай къде са? Тук фърлих е... Има в този пера чест. Пера и такос. Пера и пръчки, къде са? О, тук има някакви интересни. Има в честа стреля, Димитри. 30 диаманта си запазил, Димитри, в чест. А, не сме ги разли, да. Аз имам 30 диаманта ли имаме? Да, елате нещо да крафтим, ето ви. Ааа, че по едни панталони. Ето ви, диамант. А, добре, дай, а не, панталони ли искаш? Ети панталони, има готови. Дай ми панталони на мене. Чакай. Аз ще му дам, аз ще дам кокаин, дай. Иво, виж какво това. Фак, срах. Благодаря. Че енчантна те. О, кокаин. Чакай, честно. Не. Искам гаще. Дай ми една каска, че ще енчантна нас. Е, ще ми даш ли или аз си... Добре, енчантвам Айрон, аре. Колко дяма ти лапс? 30. Дай ми 7 за панталони. Аз си имам панталони. Аз ще направо ще ти дам панталони. Обаче там ми дадите нова каска и, но, и нов желязо, защото нещо... Нов желязо. Защото някак си... Нов железо. Ето, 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 нова каска. Че е криса, по-добре. Още една такава. Не каска ми, а такова... Хукна гърника за мен. Бутушки. Тодоре, ети каска. Бутушки, да. Бутушки, ами да, добре, аз нямам фул даймон, си тая. Не, бутушки. Че, че, ето, е, е, ти бутушки. Тодоре, голям кръвец. Добре, аз да си енчантна те. А, къде лапис е? Дай лапис. Аз ще дам кокаин. Protection 1 или Unbreaking 3 за бутушки? Дай ми повече лапис. Аз ти дам повече кокаин, ето. Имам изде кокаина! Съди го. Иво, дай ми кокаин. Пържих това проти... Кшен 3, добре. Не, майн, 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 майн. Unbreaking 3 лък. О, Infinity 1. О, Infinity не ми трябва да стреля. И Power 4. Димитър, Unbreaking 3, Infinity 1 е Power 4 лък, изи. А колко ли е? 29. Добър. Не мога енчантвам. Чакай, айде специално за... Чакай. Специално за Evo. Иво. Чакай малко съм. Че, те. Те бупуци така да... Малко кокаин в честа. Че, че, кой беше? Не. Дали ще ми стигни... Не ми трябва да стрели, Тодоре. Е, на, стрели в честа. Аз имам стрели. Да, аз имам Infinity и Power. Че го кой не трябва. Infinity? Да. И Power 4, и Unbreaking 3. Damn! Нали? Нещо ми се бърна. Чакай, ето за Иво. Хора, аз пък заставих ти лапса. Ето е за Иво. Аз пък изоставих лопатата. Аз я взех обаче. Дай ми. Още не е за тебе, дай ми. Трябва ти енчантна. Няма. Аз е енчантна. Има малко лево. Добре. Някак си стана 5 цифрен лево. Давай. Ко? Аз пък имам пари и ще купя диаманти. Ето, взех. Добре, аз си вземам кокаин за изпът. Yes. Лапис не ми трябва. Да подредя. What? String някъде. Добре, готов съм, аре.
Чакам мен съм. Какво ще правим? Къде, ма, къде ги оставихме? Мене съм. С тебе са... Ая Фендер ли? Че не пери нямаме. Аз ги направих на правил Фендер. Ами една Ендер първо останала. Да, това ще се взема. Дали Стоун Торч? Имам точно три злата, няма. Ще взем Кабо Стоун. А, да го убим с легла. Ето ви по една мита. Какво да го... Какво? Легла е. О, кой ти? О, добре, ето ти една злата ми, чакай. О, тая, тая опи да... Тези, тези. Мите. То не имаме златен наградник. И още 8 злата. А Виво? Изи. Какво ти кажи? Знаеш какво? Имам точно три. Подари ми две. На мен ми дари още една. Ето че това да давам че това се взе. Ще не взе. И ми бо. Ето ти. Аре за сих. Чайник. До сега тук. О, имаме още 64 злато. Аре още една да направим. За сих случай. Имаме ли къде сега болките? Още една да направим. А имаме и още 8 злато. Тъкън... Чести за бакуци, те, няма ябълка. Има два диаманта в чести за бакуци. The fuck? Това е глава на крипа. О, опацата на Иваша е открадна. Ето, unbreaking. Сега, най-те му оставям. Аз взимам опацата на Иво. Мите ще покопам пръста малко. И аз те, аз ще помогна. Не, чакай, аз няма... Спри, добре. Че да го бъдна. Оле, шет, what the hell? Не! Димите, как смееш? Това ме е. Имаме елмопат. Не долу ме път, не ме земи. Не. И имаме фишенец. Айде ти. А, защо два пъти? Добре, чакай, давай мета е учите там. Мислим ти да може да е последния, да я знам. Трябва да превъртим Майнкрафт. Фак! Кой закупа е? Ами... Тук е, дете камък. Yes! Ем Ендер перва! О, целях! Добре, че бутиш ги не ми са Ендер фома и четири кучки. Чакай да го запушим тъде. Имам Федер Форинг 4 бутушки, битис. И оцеля! Че, къде си? Тъде. Кукай, бъде! Добре, бъде. Не сега толкова ще хабиш да бъде ти имам. Да, е, трябва да ни вземем драгана. После хора, ако искате, ще взривим всичко. Да, един диамант някой така. Еми да, в кофата. Къде е кофата? Ети, ети, ети. Дръж. Дай. Трябва да ги изгоря. Ей, може ще иди. Дай, дай. Не, Димитър, дай не съм трябва от мя. Че, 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 ела, ела, виж, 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 виж кукъде ме, виж кукъде ме, ела, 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 ела. Да работа не бери! What the fuck, как се пари? Не. Моли ли? Ела, ела, ска, виж, виж, виж. Тодори, Тодори. Ела, чакай, виж, виж. Чакай, чакай, виж, виж. Виж, има един кокаин. Тодори, здравей. Говориш кокаина е най-шко, колко скъпо се продава. Чик, стига, бе, да казвам, какво в чест приказ. Добре, я погледайте къде съм аз. Я погледайте къде съм аз. Къста. Не! Чакай, че се палката си вече. Добре, айде ходим направо за един драган. Какво ще ми тази запалка? Добре, бух кокаин, да чакай, кокаин. Имам три флинт. Как се пари запалката? Не страна. Аре, извън. Димитри, аре ходим. Не, как се пари, че не си? Не, не мога да запаля чест.
Имате ли стрели и лук всички? Аз имам една. Не, не, аз нямам лук. Дай ми. Ами вземи си. Само кажи ми как да се напазна. Майко човек. Ние ти трябва запал. Че да фъра вратата. Спаси ти една врата. Иво. Иво, добре хора. Щом това ще е последния епизод. Иво. Какво искаш? Та дари. Само едно ли? Не! Само... Тум! Ай! И да хора, айде да ходим на трип. Драга се изпразня. Рип айтем, чакай да затворя. Аз вземете си някои айтеми, за да може да катерим. Аз имам няколко стак. Ама... Ме ми тава айтем. Че не мога изляз. Ао. Хубре, айде крей, давай на крей. Чакай. Хора, малко съм болен. Не знам, не съм качвал доста време. Сега съм болен. Да. И бях на вакейшн. Къде отидохте? А те, къде си? Идвай си. О, Иво. Яка че Ивон. Ей. Бале горе. Аре де Иво, идвай! Къде сте? Са телепортира, аре ме. Излез просто. Накъде? Добре, телепортира са отдем. На там ли кажеш? Фак. Да. Ето, в Недъра ли сте? Да. Не, идвам. Аре, идвай в Недъра. Тодре, аре идвай. Аз да идвам. Еми аз да следвам, къде си ти? Ето. Че ще лак спайфа като гъс. Не съм. Ще отгоре дървеца. Чек си цига, като горях ти бе, наистина много лак е. Нали? Мигни са малко е. Да те това. Някой има отрови. Кой има отрови? На къде е, точно натам ли? Нищо ме атакува, нищо ме атакува това. Убий го Иво. Ма той е призрак някакъв. The fuck? Колко е FPS? 51, 38, изи. Призрат си Иво в Ванила Майнкрафт. Някой да ме телепортни, защото не знам как да се телепорт. В конзолата, аз в конзолата, в чата пишеш ТП Митко, 27. Айде натам ли? Къде? Я изстрелял ще. Enable to телепорт, not in the same dimension. Еми, самоуби се. Да. Примерно ли сме в Недъра, Иво? Така ли? Ай, как те чисти? Значи съм вързал обаче. Нали, ходим да бъдем за Ендър Дракон, Иво. Ендър. О, верно. Знаеш как са? Ама ако можеш да убиеш уидър скелети за глави. Може да се обатна. Така. Как лагна. Че аз ме трябва да си изключат ти дед полза от процесора, гей. И всичко се е мутно. Супер. А къде ще се? Ще те репортираш за мен, аз съм бълз. Да не го минахме. Я беш пак. Не бе, не съм. А, не там пак. Майн. От вещица. Нее! Еми да хора, ще убим Ендър Драгана без да си чувств. Явно. Къде ви е портала да дойде? А защо лефна? Не съм лефнал в къщата съм. Пиши ми да си с лефт. Може би защото е в къщата. Сега са телепорта и толкова следва. Трудно да ме следва. Чех стигаха би стрели, трябва да ти не бъдат. Не, не би трябвало, че имам инфиниция. Къде е телепорта, хора? Ама... Абе, Иво, телепортирай се просто. Хъби ще и дроби ли си на лъка, Иво? Има Unbreaking 3. Зимия да купила. Аз имам... да, събирам. Колко имаш още? Ей, тук съм. Това па къде е? Пустинята, Иво. Тук па колко е? Пустини. В къщата ти сме. Правим се на душ, ми. Че аз си сега... Убихте ли го Драко? Да. Сериозно? Да е. Галски
И за... за 10 секунди, в които ти мутна го убихме. Ми сега вече Майнкрафта тази да свърши. Ето чуде, what? Добре, мине сме. Пук! Тя смятна. Минали сме го. Шит, падна, бе. Колкот. Как сме го минали, бе, гач, къде ти нещо? Чакайте, хора. Headphones warning. What the fuck? Headphones warning, казах го. Дале. Къде ти, бе, не? Накъде ти, бе, че не гръщам? Къде ми ще я знае? Ай, гре, надолу тиват, значи е тук. Някой зелия кирка. Аз? Аз имам лопата. Дай, копай надолу, Димите. Право надолу, ле? Да. Добре, чиба. Чакай, стига. Не, чакай, сега ще избомбе с кучи. Не имам вода, просто ще не отдаве. Чиба, давай, давай. Имам лопата, че. Имам кирката ми. Аре, копай право надолу. Сега падам фалата на недър портала и аз пък недър. Иво. Има нощна кирка. О, долу съм. Имам лопата. Слагам вода. Ще слагам вода, давай. Така, снимам. Добре, дядо, гледаме, чисто е. Тафа. Къде ти е? Чакай, аз тук се качвам надолу. Може си кобал стон, че е тук да мина. Здравей. Нямаше да излине с нас, взема килка. Ето такива. Чакай. Не! Аз ще убивам. Да фак, къде ти е? Да ни горе. Имаш ли ендър перли? What the heck? What? Да. Fuck. Кепан. What the fuck? Добре, я имаш ли ендър перли? А, вау. Вау. Да, имам. Майн. Yes, кирка. Ето. Яка врата, виждаш? Яка врата, че е отворена. Тук ще копчето се затваря. И после пак се отваря. А тук има зомби. Майнкрафт! Ох. Опа. Ай. Си убех всичко. Айде, всеки да търси. Слизам някъде надолу. Чувам, си увърфиш. О, лайбрари. Тук е при мене. Лайбрари, намерих лайбрари. Намерих го. Чакай, лайбрари. Лайбрари намерих. Къде си? Не знаеш какво, ще се улесни живота. Виждате ме, не? Да, ела. Чакай, че аз не мога да телепортирам, че ми лага и деца купава на нещо. Чупи го, да, ще го чупя. Прайте, бе! Не, колко си има? На максималната. The fuck? Имам файр резистанс за още минута и нещо. Ти си взял ябълката. Тъп ли си? Да. Но аз влязе. Сериозно ли, Димитре? Чека, аз не влязе. А, влязе. Гениално. Чакай, къде е? Едър, драга, да ме бутне. Вече ми трябва, благодаря, човек. Чакай, кога става от апокалипсис? Сега ще ми лаги още. Къде си? На мястото след апокалипсиса. Защо умря и си вече, Митре? Не пите, Едър, драга, нащо му оби. Ти си много бавно га развиваш обаче. Ти нали знаеш, че после не мога да се върнеш? Кво? Нали знаеш, че не мога да се върнеш? Това не мога. Ами може би, защото си в друг свят.
Им не знам. И, а ти защо ни бутна? И бутна. Сега имам 10 една певля. Той 10. Тоест аз си го отвикаш. Не, да, ходи там сам, гледай на къде, продължавай прави е там. На къде ти го бе. Ами ако пак ще ме бутниш, не благодаря. И сега бъга ти е толкова слагав, че дори не виждам къде от тя от певлите. Погледни по себе си. Не ни отиват под мен. Аз нямам ендер певли. Някакъв шибан педераст скелет ма цепи. Добре, джин, са беше... Имам яйце, имам яйце. Имам две яйца, аз ще разбия ендер кристал с яйца. В ендер кристал... Аз нямам ли ендер певли? Ако стигнем въобще до него. Ми просто ще направя така, чакай. Ето ти малко буст. Ох, отними едно. Къде е ти дъхте? Фак. Нищо не е ти. Виж, има поток. Нищо поне е да... Чеш, сетна. Сетнете си просто спаунпоинт там. Защо? Пак ли ще не убиваш? Естествено. Фикс, приса наистина. Много лагва като не убиеш. Да, хора. Съжалявам за това, че съм болен. Ама не съжалявам... за това, че убих топер. И да си чест да не забравям. Накъде чуем, е? Накъде от две вятъра. Взех ти ли метата на дърпа? Не. Илус 10 райдъра, как се фука? Я е. Трябва... Дет райдър ли имате? Е, там къде беше. Дет. Дет. Як е? Аз имам Feather Falling. Кой е нас? Ти нямаш нищо. Толкова с време от нея, аре сега пак толкова с време трябва да бъдем там. Ето го така, дупката. Ето къде някъде не. Насред. Майната си. Ето тук. Чувстваме да не. Тук ли е, чакай. Къде? Тук бе. Уи! Добре, къде? А къде е портала? Значи на сам, после на... О, умрях! Ами ние земята имаме Feather Falling. Ти нямаш. Че на къде бе? Ибо, ела. О, хило, чакай, ето, виж, ето ос. Умря. Ба, три ендър пейли. О, тук намерих още често. What? Тос беше тедър. What? Чакай. Това е награденик, ще се го взема. Майната му. Е, назад, Димитър. Насам. Чакай, сега изгуби. О, фак, си върфиш. Ело, знаеш къде ще... Най-гадните неща в Майнкрафт. Нещо ми лагна сърваме. А, намерих някой. Ей. Ето да, ей. Чакай, ел фендър, погледам. Къде сме ти? Да, там. Не, баба се не видях. Нали его го намери? What the fuck? А, ето го, бе. Не. What? Е, фейл. Добре, тук ми е лайбрарито да избях. Иво, че намери ли го? Да, я, по него съм. Ти виждам нем това. Аха. Спаун. Не, просто се запотира. Спаун поинт. Чакай. Че. Пак идвам по стария начин. Аре спаун поинт, аре осичам, ще строя. А, за кое е строението? Така. Аре за Митри без такива. Гледайте, стреляйте го там. Аз го виждам.
всяко лагва, нали си. Нали, на всяко мое сложено бог, че ми лагва. Майнкрафт. Цепи го. Цепи го. Иво, бягай от мене, бе, човек. Що цепнеш, планиш бе, искам. Аз страш няма да бъдам. Очакай, той ще му докосне. Защо ли? Той те индах дракон. Ими че аз не съм казал, че искам. Я бегай, бегай, бегай. Бай, бай. Светна ли си спаунпоинт? Да. Къде? Точно до пълта, бай, това. Чакай, бе, латка е, Иво. Оф, забрах, че ми лагят. Забрай ли? Е, сега се засещаш. Аре, ба. Е, плес. Вите ни мосък, а, е мога. Аре. Но че че се тях някакъв шибан ендермен. Ау! Ендермен ама цепи, той е гаден. Лоше, лоше. Ох. Да, еее. Аз нямам лук обаче. Ха-ха, чистите. Иво, ти си... Никой не ми даде. Хора, моля ва, пребойте колко пъти казах, имате ли лъки стрелян? Аз казах, хора, вя върнете записа и кажете и вижте където съм казал, аз че нямам. Аз казах, направи се. Хора, вижте с какво играе. Мързела надделява. Чакай да хапна малко. Чакай бе, ендермен, чакай да хапна. Аре бе. Иво, не съби с ендермени, нали знаеш, че ако не ги гледаш, не те цепят. The fuck, mate? Кали. А дракона, ако не го гледаш, не те ли цепи? Абе, Иво! Цепи тъй, Иво, дракона. Нубска логика. Чакай, къде е отиде, дракона? Аре, ти не моля го целя, бе. Е, отиде го. Аре, какво стана? Е, там е на майната си. А, фак, фак, ендермен, не! Дори не съм гледал! Ех, ферма, изи. Нямам га просто. What the fuck, mate? Оцели го той, че? Че много ма дразни той. What the fuck? Тендермена постоянно се телепортира, че? Майко, аз съм много точен. Не, би има следващия, как са тия, бе? Ай, гледай още един! Гледай още един, майко! Не, не, не. Не, не. Аре, бъд. С меч, да. Кой който с дед губи с меджа? Аз. Що, кой е смешно? Ами той диво няма лък, че да губи с друг, Димитре. О, какво цепно. Ай, то се хило там, чакай. Ами ако му разрушите кулето и? Ами ако... Смешни, може ли да се цепи? Не. Може, ама трудно. Аз съм лицап тук. Ай, че ти не мога го цепна тая кула. Айде ма такова съм, да видим. Ай, те отрът. Кой има да? Ай, те отрът. Кой ти рето? Разбиля, Димитра. Не. А, дия знае, че те тя къде са. Прето отивам горе, виж някоя друга да има. Ами аз не ги виждам. А, да, виждам една. Рит, рит не. Аре, че тя е огън. Не знам. Ох, ти... Ендермени имат. Иво, стига си бил ендермени, молеца. Не ги бия. Хич. Да, ето ти ма бият мене. Чекай ли. А, ето. Чи как лагва ендер драга. Аре? Няма някак го ти, да е. Сега го да добъдам. Как са клад 100 сендър дърко? И аз так ям. Вече. What the fuck? What the fuck? Добре си та. Ай-ай-ай! Чека ти имаш инфинити, колко стрели имаш, Дмитрия, едно ли? Едно, пет. От тебе.
Ева, поне стрели имаш ли? 14 ендър перли вече. Чакай да ги нямам. А, искаш ли? Колко? Тя ще да спамете. А? Ко да искам? Трели. Еми да. Ейти. Ще ме дадеш 5, 4. 4. Еми, върни се в къщата, дай всичко изгоря и си зими. Нищо не е горяло, само се запали телото, джегите. Нищо не е горяло, само джемето разби чествите и изгоря всичко вътре. Аз запалих всъщност. Не, аз го запалих. Аре, чеги. Аре, аре, идва, атаква, дай с меча. Чух някой, цепех някой. Еднак мен те пак и в отцепят вас. Не го харесват мен. Аре, много бавно. Че е префайерва. Ау. Нема цепи. Префайерва Мендър Драгана. А. Аре, Кришът. Аре, драгон, омри. Трябва го чакам да дойде. Някой да... Нацепете да, го с мечове. Малко живот да няма. Някой малко живот да няма. То да има някой малко, какво? Някой да иска живот, че малко. Нацепете го с мечове, като дойде сега, като фейсва. Тодо, имаш ли фул живот? Не искам нищо. Че е фейсва, не. Ето, Тодо, изми чак. Аре, че ги го е. Яш. Тодо, ре. А? Виждиш го е, виж го е, не мога целя, бе. Ими... Ха-ха-ха, фейсва, дай с ним вече. Е, хирпам го. Той го не може да го целя. Видях. Чех! Гей, те се телепортира. Не, не се телепортира в момента. Благодаря. Бариери. Че гледа стрелите, дори не го стигат. Аха. Оу, ти беше. А, цепна. Прекалено е високо да го цепне стрела. Okay. А, цеп. Да, цеп. Цепна го тършва, като тръгна да фейсва. Аха, ето и идва. Още малко! Давай! Давай! Do it! Do it! Do it! What the fuck, как лаг да... What? Не! Димитре! Ау! Че да си зем много? Айде чё, фейсвам, къде? Дракон, плиз! Плиз! Виж му живота, Джейк! What the f... Дай ще го убия с мрежата. Аз ще го убия! Аз ще го убия, Сейце, чакай! Сейце! Добре, Сендър Перли ще го убия. Ела ми, чай сега ще го убия Сендър Перли. Убий го Сендър Перли! Не, чакай, дай ще го... Ще го убия с кокаин! Дай с кокаин, ето ви, ето ви, еви кокаин. Да, аре с кокаин. Ай с кокаин. Убийте го с кокаин, давай. Кокаин за големите ти може да че. Иво, махай се. Иво, махай се, дръж ти и бил го с кокаин. Не, убил го. Не! The fuck, mate? Ай, Ендер... Експи за мен. Всичкото, защото нямам достатъч. Аз се трепортявам го украда. Ей, майн! Че, че, добре, аре, аре ПВП, аре ПВП. Не, не такова, не. И всяко стана? Нищо, трябва да се върнем в портала и превъртаме Майнкрафта, мата се гей. Няма цепи, ме. Айди към портала. А? Към портала. Ме, айди. Идвам. Айди, не, чакай, не скачай веднага. Чакай. И чакай, ма. Бум. А някакъв ендермен се разнася. Ева! Ендстоун има го... Не!
са тия ендърмени, е. Прибихаме ендърмени. Гей, гей, взели се с Сандра. Точно на 10 стига, Иво, Иво. Иво, не, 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 мамка. На 4 съм ви бягал. Колко гонят, Чейк? Ще те бяга ябълки. Не, мама. Не, но съм да помислам. Майдате ми. Ай, Димитре, сериозно? Кво? Чакай, това ти дърг ми. Ами, ако са 15, няма ли да умреш, даже 20? За кой ме цепи? Не дърг ми. Аз сигурам, ти ме цепиш. Не, не, не. Чай, къде сте? Гледам надолу кът Силвър. Това ще си малко кукуин за другия след. Аз не го запали. А, не, Нърмен! Не! Може да си чути с честно. Ай, ти си Нърмен, не може да се качува. Аз ще праца един стак кокаин за отвъдното. Майнкрафт кредит. Пращам за отвъдното. The game end. Пращам за отвъдното, виж, виж какво пращам за отвъдното. Има че скочи ли? Митко ме бута. Чакай! Виж, виж какво ще пратя за Иво. Изпрати малко подага се на Иво. Не, виж какво ще го изпратя. Та даре. Ще го запаля. Добре, свърши. Ще му пратя един Марк Тайгър там. Achievement get, the end. И да, хора, това беше края на Майнкрафт, Survival. Очаквайте Survival през 2300. Очаквайте мултиплеер Survival. Да, очаквайте мултиплеер Survival. 2300 година ще бъде горе-долу, ще излезе тогава. Ще може да гледате епизод. Тък му са с този клип, но... И да... И да, хора, боря, че гехте, това беше от нас. Как се скипи? Да, харе. Чао. Така ще скипи.